един вид там има незаконно строителство. Така, един въпрос от хората, които са при Гери Венкова, защото ще трябва да преминем към финалната част, където ще говорят само хората и те да имат финална реплика. Гери, едно мнение, има инвалид до тебе, между другото, до него човек с фанелката на Левски, мисля, че е там или на... На Спартак Варна, да, на Спартак Варна. Това е 95 годишния... Беше малка провокация от моя страна. Това е 95 годишния бай Иван, на който предлагам след малко на 95 години. На 95 години. Да е жив и здрав. Предлагам след малко да му дадем повече възможност да говори с нас. Сега, кратко и ясно, неговия придружител. Два въпроса имам към... Един е към всичките, говорихме за жилища преди малко. Къде са те общинските терени, де са застроени в момента и колко жилища са раздадени от тях? Питам ги. Тук има един въпрос за застрояване в центъра. Къде беше господина? Заповядайте, господин. Здравейте, Стелян Любосолов от ВМРО Варна. Въпросът ми е към всички кандидати. Ако можете да кажете в какъв срок и какви действия ще предприемете по отношение на незаконното строителство на цигански постройки в центъра на Варна. По-добре от мен знаете, че има около 50 декара застроени в центъра на Варна на незаконни цигански постройки. Господине? Другия ми въпрос е, Варна е заприличала всички стълбови и всички пътни знаци са облепени с разни бележки, които Варна е заприличала просто на грозна картина. Какво мислят да направят по този въпрос? Сега, аз ви предлагам така, те да кажат финалните си реплики, защото вече това предаване нашето прилича на бойкоти на колегите от БНТ, които останаха без предаване заради вас. Но вие сте толкова активни, че няма как. Само секунда, господин. Така. Сега, това, което ми дава този господин, аз веднага ще го прочета, защото така, това е нещо важно и много прилича на въпроса за корупцията преди малко. Идеи от една конференция. В Китай разстрелват за подкупи в администрацията. Надявам се, не искате и тук да ги разстрелваме. Добре. Сега, кажете как ще приборите корупцията, защото май това е едно от най-страшните неща, които притесняват хората не само във Варна, ами цяла България. И на вас, като спечелите тези избори, независимо кой от вас е, ще гледат като на нов политически модел. Хората се надяват, че тези протести не бяха на празно. И вече ще има почтенност и морал в управлението. Почвам така пак по ред на номерата, както се казва. Прозрачност и контрол в управлението са ключовите думи. Само по този начин могат да се решат проблемите и на гражданите, и на администрацията, активно участие на гражданите в управлението и нов модел, който се създаде във Варна за ефективно управление. Как си го представяте това, господин Бозов? Хората от гражданските сдружения как могат да участват в управлението? Ще бъдат ли назначавани на висши административни постове? Ще бъдат ли изграждани някакви обществени контролни съвети? Тук има такъв обществен съвет, който действа. Как си представяте това участие? По мое предложение ще бъде създаден обществен съвет към кмета, който да консултира кмета по най-важните въпроси с участието на гражданите, на неправителствения сектор. Тези обществени организации могат да си разменят информация и по електронен път, да се събират, ще му бъде определено място и периодично ще се провеждат срещи с гражданите, за да може да има по-добро управление и стриктен контрол върху това, което прави администрацията. Господин Трифонов, същия въпрос. Корупция и обществен контрол. Как ще преборите корупцията? Как ще въведете обществения контрол? Реорганизация на администрацията. Много ясни, точни параметри, стандарти за всички услуги. Електронно управление, всичко видимо. Да има текущ контрол върху всяка заявка, всяка услуга, всеки процес, който се извършва. Както казах, отделен, ако трябва, сайт за обществените поръчки, където всичко е качено. И отново да се създаде отдела за текущ контрол в общината, който да не е подчинен на администрацията, която ще контролира. Дай думата на този сирак, защото това момче от предния път, ние го снимахме тогава. Положението с сираците наистина продължава да бъде вече... То не продължава, въпреки че месеците са топли, тези дечица спът по автогари и по ЖП гари. Дай му думата. Точно така, те имат конкретен въпрос към кандидатите и сигнал, който иска да подадат. Нека да чуем само сигнала, въпрос после ще го... Значи сигналът, който е, моля TV7 на официално и естествено гражданите да ни подкрепят на Варна, тъй като имам информация, че в общинските жилища се настаняват лица, които не са толкова нуждаещи се. Вчера на сесия на Общинския съвет във Варна аз присъствах там с представители, бивши възпитаници на социалните домове.
за да помолим общински съветници да спрат стопирането на промяната на статута от общински жилища за нуждите на хората в статут за продажба и да продадат 30 общински жилища. Питам, откъде тези бедни хора намериха, които са настанени по 30, 40, 50 хиляди лева, а в същото време сираците живееме по тавански стаи. Каня кандидатите за кметове да заповядат в таванските ни жилища, в мазетата. От 93-та година един сирак няма настанен, а в Пловдив, които са уж трети по големина в България град, имат всяка година политика тези хора, за които държавата толкова данъци е платила, хората са платили, и имат политика да им дадат основата и да ги настанят в общински жилища. Аз съм на 33 години, ме е срам, че не мога да създам семейство, защото живея в таванска стая. Искам да разбера от тези господа тук как смятат да продължават тази работа и много моля общинския блок, който е до Спартак, новозастроения, защо този блок, близо около 40-50% от настанените в този общински блок, който е новия пълнелния, варници го знаят кой е, са служители на община Варна настанени. Защо? Млади господине, въпрос към вас. Колко сирачета в момента спът на улицата, буквално? На улицата във Варна има около 17, които са непрекъснато на улицата. Тази година на сесия на Общинския съвет отказаха на едно момиче, което тази година напусна дома, беше на бал при президента на 30 май, отказаха и 300 лева еднократна помощ. Къде живее тя сега? Вижте, ще кажа Тя живее при познати, при мене, при други момчета от дома. Проблемите на Варна няма да се решат сега и днеска. Проблемите на Варна са натрупани в годините. Господин Марешки, проблемите на Варна не са само лекарства. Господин Марешки, господин Марешки, господин Марешки, моите уважения към вас, господин Марешки, моите уважения към вас, аз ви изслушвах до сега, докато говорите. Ще ви моля да ми слушате и вие. Не с вас. Аз също гласувам за вас. Разбирам. И аз ще направя сега ще ви помоля, проблемите не само вашите. Вие говорите за култура и за туризъм. Каква култура, като по улиците на Варна аз виждам просеци непрекъснато, които протягат ръка за милостиня, а вие пръскате милиони левове за кампании. Вие пръскате милиони левове за кампания. Ако тези милиони, които пръснахте за плакати, за рекламни клипове, по медиите да ви има, ги бяхте дали на сираците, проблемите ви щяха да бъдат решени и тогава наистина ще да спечелите много повече, господин Марешки. Така, давам думата на Марешки с въпроса за корупцията, обществения контрол и с две думи, които отварям и на вас и на младежа. Това, което каза, е просто потресаващо и много силно. Абсолютно. Затова хората искат не обещания, а решения. Това е което искат и за циганите, и за жилищата, и за инвалидите, и за всички. И аз съм се борил години наред, примерно, за интересите на инвалидите. Затова не на замитане на следите, а реална работа в интерес на Варна и на варници. Затова Варна да бъде модерен европейски град с усмихнати хора без проблеми. Така, господин Коликов, две изречения, наистина трябва да ги освобождаваме и ще продължим. Категорично още в самото начало казах. Първото, за да няма корупция, въвеждането на електронна община. Всеки да може да следи кое къде, да вижда в ефир какво се прави, за да се избегне това кой какво казал, кой какво направил. Всеки да може да го вижда. Това може да стане до 2 месеца. Младен Станев, същия въпрос. Корупция, обществен контрол. Първото, което ще направя една комисия с най-малко 30% гражданска квота, която да направи проверка на общината. Да видим какво става и що става. Оттам нататък електронна община, която трябва да може да се вижда всичко. Относно кадастрите, не трябва да се ходи и да се чудиш къде да си търсиш документите, а просто трябва с електронен... Просто трябва да си подадеш документите по електронен път. Благодаря ви, господа. Така. Защото чухме комисии, чухме обществени съвети. Никакви комисии, никакви обществени съвети. Трябва да се знае кой носи отговорността. Всичко се замита в едни такива органи, в които никой не се знае кой е. Събират се 30 човека анонимно, вземат някакво решение и никой не носи отговорност. Благодаря за това, че бяхте тук, защото лесно е да отидеш в телевизионно студио да си говориш с опонента. Но гледайки в очите тези хора става наистина много трудно. Продължаваме с хората. Това не е финала. Кратка пауза и продължаваме с България без цензури. Ще говорят гражданите на площада във Варна. На вас ви желая достойна кампания. Нека да победи по-честния, вотът да бъде истински, да управлявате в името и в полза на тези хора тук. Благодаря ви. След 2 минути реклама продължаваме с България без цензура. Говорят гражданите на Варна. Сега, както виждате, кандидатите за кмет се тръгнаха, хората обаче са тук на площада във Варна. Даваме думата на най-важните казуси от тях, специално с казуса с сираците бездомници на улиците. Ето така държавата създава хора от ъндърграунда, така правим децата и дъщерите си проститутки,
като ги изхвърляме на улицата още на 18 години. Това е истината. Гери, дай думата на двама човека до тебе, Диана също, защото след това ще продължим в новините. Разбира се, заповядайте, господин, кратко и ясно. Сега ще дадем и на вас думата. И на жена. Казвам се Станиш Миланов Манов. Подал съм молба за инвалидно паркоместо. Получихте ли разрешение? Издадоха заповед, че ще уважат молбата. Подадена е март месец миналата година. Кой ви И отказва? още нищо не е От направено. общината. Добре. Дай думата на една жена за тебе, Гери, ако обичаш. Заповядайте. Какво да кажа? Добър ден, мили граждани! Да сте живи и здрави! И всичко ръководство с господин Береков, много го обичам. Познавам го, винаги съм присъствал с него за хода на всяка, няма да чуя. Госпожо, имате ли... Чакай, дъщеря ми с 5 деца на улицата. Господин Кирилов каза, че има жилище и му обещал да даде. Не. А на мене нищо. Сега, той какво ще е, он ли, какви са там? Ми писаха 559 лева ток, първата сметка, втората 339. Има пася, че ако не ги платя, ще ми вдрежат тока. Пък жилището държавно нищо няма вътре. Госпожо, къде живеете? Колко е голямо това жилище, че така сметка за ток? Владиславо. Колко е голямо това жилище, че Абе, така то пада отгоре ми голямо, те ми го дадаха, то бяхме повече хора, мъже ми почина всички ти и аз искам да правя, останем самичка. Имам жилище на пътя. Така, сега нашите юристи веднага да поемат този Моля случай. Ще направим жалба. Дъщеря ми най-много с 5 деца на улицата. Така, разбрах случая. Бързо. Още една жена и отиваме при Аз се Диана казвам Радева. Силияна Василева Тодорова. Председател съм на пенсионерите на Владиславо, на Кайсиева градина и на селищно образование Ментише. През 1978 година ни раздадаха на 1500 човека земи за самозадоволяване от земи, които са от Държавния поземлен фонд. Пред вас тук носа ви представяме документи. Добре. Земите, които са нераздадени от поземления фонд. Дайте ги на юристите, госпожо. Веднага ще поемем вашия случай. Имам тук 6 юриста с мене. Така, давам дума. Не е момент за жалби. Искам да кажа още веднъж на цяла България. Нека всички да се учат от журналиста Николай Бареков. Благодаря, госпожо. Стига са се страхували, Добре. стига са се крили под масата и само под сурдинка на едно слоганче да се чете как Цветанов отиде да кали България. И за него трябва да има второ дело, защото той лично искал еврофондовите да бъдат спрени на нашата държава, големия държавник. Цветан Цветанов, който е за затвора. Добре, да е жив и здрав госпожо. Цацаров. Пазете го! Пазим го, госпожо. Надявам се, гражданите могат да запазят демокрацията в тази държава. Вие, Диана Радева, Гери, ти си готви за новините. Диана. Искам да се изкажа за контрол на строителството, който във Варна се осъществява в 3 форми. Значи това е малка община, където участват някъде около 15 човека, голяма община, където участват около 40-50 човека и след това 400 човека в РДСНК. Всичката тази система е изключително корумпирана и тя е станала причина за смъртта на 47 човека в Ментишето. Но не е само това. Не става просто. Конституцията е жестоко потъпкана. Конституцията е изправена до стената и е разстреляна. Дай думата само на... Последен въпрос, господин Бареков. Всички тук виждаме тая трагедия, която се разиграва пред нас, сераци, хора без жилища. Дават ли се сметка гражданите на Варна в каква корупционна схема участва целият общински съвет заедно с кметове и заместник кметове? Огромни суми пари, милиони се връщат под формата на пари под масата от фирмите, изпълняващи обществени поръчки. Говори се за неща от порядъка на 50-60% от тия пари се връщат обратно. А тук хората гладуват и няма къде да живеят. Обещавам ви, че нашия екип... Това трябва да бъде разследвано, разбирате Точно ли? така. Те са тук през цялото време. Тук е Диляна Гайтанджиева. Ще разследваме тези случаи. Сега давам думата на този господин. Господине, добър ден. Не е ли прекалено голямо наказание това, което... Добър ден. Аз се извинявам много, господин Бареков. Благодаря ви, че давате трибуната. Обаче аз съм обиден от това, че не давахте трибуната пред тези кметови, да ви кажа там какво пише, да им ги раздадете. Това е заместник ректора на Варненски свободен университет Павел Павлов. Бащата на Лиляна Павлова. Срещал съм с нея. Така. Какво се прави? Това е публична администрация. Има ли Едно публична изречение, администрация? кажете само, че влизаме в новините. Второто нещо. Аз ще ви дам много работи, иска господин Коликов да го питаме тук за много неща. Ние ще ги питаме в прокуратурата. Тук не е съд. Добре, разбрах. Сега, обещавате ли вие, като изберат новия кмет,
защото те се явиха при нас на конкурс. Ние ще ги изберем на 30. Така е. На конкурс се явяват. Който се избере. Първият човек, който аз от 10 години искам да вляза, им се моля, в църквата им се моля. На господин Бойко Борисов се моля ви. Първият ще присъствате вие с документация, което и ще ви подаря някои неща. С този човек ще влезете в новините, заедно с него и заедно с другия случай, който имаме. Благодаря ви, че бяхте заедно с нас. Утре ще бъдем в Добрич. Ние сме тук цял месец. Ще бъдем с вас. Ще съблюдаваме как ще протечат изборите във Варна. Искаме достоен и честен вод. Ето и новината, защото вече почнаха новините. Току-що Христо Стоичков е подписал договор с ЦСК, разбирам. Да сте живи и здрави. Желая успехи на Стоичков, защото той е мой приятел. Дано ЦСК пребъде с него. И само си пожелавам. Дано, уважаеми хора, вие да се окажете най-важното нещо за следващия кмет на Варна, а не парите и личните интереси. Благодаря ви. Почват новините на TV7. Пряко включване от площада.